Кои флоуове са задължителни в началото? Задължително трябва да имаш Welcome Flow, задължително Abandon Cart Flow, задължително Post-Purchase Flow трябва да имаш един поп-ап, който да ти излиза след определени секунди на вебсайта, в който хората да си оставят имейла и да получат примерно 10, 15, 20% отстъпка от първата си поръчка, за да може тия хора да влезнат и ти в този Welcome Flow да им продадеш продукта, защото някои от тях си окупат, като видят, че имат 10% отстъпка. Чудесно. Abandon Cart Flow. Ако някой човек е стигнал до чекаута ти, но не си е завършил, да получи 8 минути по-късно или 10 минути по-късно, да си получи имейл, в който каже, тук си забрави нещо. След това да му напомниш след 24 часа, че този продукт ти го пазим специално на теб и ти даваме 10% допълнителна отстъпка, защото си готин и за първи път си поръчаш от нашия магазин. Между другото, ето ти историята на Бен, който си поръча от нашия продукт и супер много си скефи на това нещо. И виж, ако твой продукт носи примерно резултати, виж каква му е промената само за 4 седмици, използвайки нашия продукт. Дали пък няма да влезне да си купя?